че сме живели в рая на всички времена. Това е вече края на тази сива приказка, която ни остави на края на света. Оплетели мечти връщат се при нас. Срещане на училищното знаме. Мирно! Днес за всички нас тук присъстващи е слънчев майски празник, но усмихнатите, красиви и умни млади хора, изпълнени с мечти, амбиции, сили, здраве, любов, зрелостниците от випуск 2013. За пореден път, но винаги с голямо вълнение, изпращаме нашите абитуриенти. Скъпи млади хора, радваме се на вашата зрелост, на вашата успеваемост. Вие сте конкурентно способни, силни
и жизнени. Очакваме да посрещате достойно предизвикателствата на живота, да израствате още по-силни и все по-мъдри. За първи път изпращането на випуск се състои на 14 май, а не в навечерието на 24 май. Позволете ми да поздравя учениците, завършващи 19-тия випуск на профилите природо-математически и хуманитарен. Поздравявам екипа от учители на 12-ти клас и класните ръководители Славка Аврамова, Ангел Славов, Любимка Стайкова, Таня Никол... от сърце, усмивки и успехи да съпътстват ежедневието ви, здраве и късмет да има в живота ви, щастие и любов да ви съпровождат по нелекия друм живота. От името на педагогическата колегия ви уверявам, че за нас бе удоволствие да изминем заедно пътя на образованието и израстването ви. Очакваме реализацията ви да е отлична. Бъдете отговорни и достойни хора, с топли сърца, толерантни и трудолюбиви. Нека всеки отнесе със себе си частица спомен от нашето училище, от своята класна стая, от своите учители и приятели. На добър час, момчета и момичета от випуск 2013. Да бъде тази вода лицелна за душите и телата и прогонате всяка съпротивителна сила на Господа, се помоли, за да се изпрати благословението, свещението Йордан върху тая вода, да послужи за освещаване на тия ученици и абитуриенти от това училище и всички, които се пожелаят да учат в него.